така продължаваме с следващия видеоклип. Днес е дата 02.11.2013 година. Продължаваме от там, където свършихме на втори клип. И това беше за темата за ниши и висши същества. И така, да продължим с нишите същества. Защото това е една действително сложна тема, която трябва да се обясни и то така, че да се разбере от хората. Аз съм убеден обаче, че това нещо от много хора ще се възприеме като добро обяснение, но от други ще има, които да го отричат. И това също ще бъде Божие дело. Но в крайна сметка няма никакво значение. Нали, кой как ще го възприеме това нещо. Така, започваме обяснението по последния начин. Пак правим, нали, човекът. Защото всичко, което става на този свят, е свързано с човек. Така, според диктовките на Татяна Микушина, ние казахме, че има човешкото тяло, освен физическо тяло, има и други тела. Така нареченото астрално тяло, освен физическо тяло, астрално тяло, ментално тяло, и някъде в космоса духовно тяло. И най-накрая отива всичко в така нареченото каузално тяло. Което е, така да се каже, тялото на висшия космически разум. Преди това обаче, нека да изясним какво значи висш космически разум. Изводът, много се говори за висш космически разум и много хора, които са вярващи, казват, ами аз не знам дали да вярвам в Бог, но вярвам, че има някаква сила и някакъв висш космически разум. Откъде може да направим извод за висшия космически разум? Това може да стане от диктовките на академик Маслов. И вие виждате, че аз никога не правя извод до тук само с една литература. И ще ви обясня защо е така. Академик Маслов. Значи, ние казваме, че има божествена литература, божествена наука, има и светска наука. Ако вземем, например, строителството на някакъв проект, примерно някаква фабрика, без значение за какво е тази фабрика, ще видим, че в строителството на тази фабрика или на този обект ще бъдат включени десетки специалисти. От икономисти, инженери всякакви. Така, инженери, химика, околна среда и така нататък.
Тоест, ще бъдат много специалисти включени в изграждането на този проект, за да се вземе най-доброто решение и да се направи фабриката по проект, който ще бъде одобрен предварително от много организации. Така че, виждате, че в самата светска наука и в самите неща, които се правят в живота, се включват десетки и стотици, може би, специалисти по дадения въпрос. Така че с лека ръка не може да кажем само от диктовките на Татяна Микушина или от академик Маслов, или от Библията, или от Корана, или от където и да е. Та включително и човека, който в момента е свалял интернет, нали, моя приятел и познат, добър познат Георги Изгорски. Че никога не бива да се прави извод само от един човек или от една литература, или от каквото и да е. Защото има голяма опасност да се дадат грешни изводи. Така. И за това ви казвам, че моите изводи в момента си вадят от това, което е дадено като литература и това, което е дадено като така наречени свещени книги и нова информация, която се подава и в същото време това, което върви през мен като информация. Така. И сега, да се върнем на нищите същности. Защото аз бях обвинен, че моята информация и то от хората, които идваха постоянно при мен, и от моите приятели, като Велина Петрова, и други хора, и Русица Авела, и те ме обвиниха, че аз съм нападнат едва ли не от нищи същности. Аз ще докажа сега, че още един път, че такива нищи и висши същности не съществува. А има една висша същност. Една единствена висша същност. И това е Господ Бог. Или нашия висш аз. И всичко останало, което говорихме, и нищо повече. А човека като цяло, човека спрямо Господ Бог се явява нисша същност. В това число животни, растения, нали, и всичко, което се намира, минерали и така нататък на земята. Така. Значи, висша същност е само Господ Бог и нищо друго. Защото, както казахме, чрез академик Маслов, че Господ вече се определя чрез природата, че Той е цялата природа. И тук точно това казва природа. Точно това казва, че висшия космически разум е цялата природа и нищо повече. Така. Ще ви направя впечатление, че аз не цитирам никъде точки. И говоря всичко това, което е като диктовки, но нито тебе цитирам, нито нещо друго, за да може всеки един, който се интересува от тази цялата работа, да прочете тези книги. Да прочете диктовките на академик Маслов. Академик Маслов. Да прочете книгата на бабата на Исус. Да прочете Библията. Да прочете включително и Георги Изгорски. Какво казва Георги? Да прочете който си иска. Нали? За да види, че аз една празна приказка не говоря тук. А говоря всичко на база фактите и правя мои изводи и в един момент ще се убедят хората, че всичко това, което го правим тук, е точно така. И цялата подвеждаща информация не е на някой друг, а това е на висшия космически разум или на Господ Бог, или на нашето висше аз. Който Господ Бог е в нас и никъде други. Той е навсякъде. Не само в нас, а навсякъде. Така. И сега, връщаме се на темата за нисши същности. Дали изобщо може да има нисши същности? Ако вземем това, което на база това, което се пише в диктовките на Татяна Микушина,
Нали? Ние знаем, че тези тела, освен физическото, нали, така наречените енергийни тела, са още нашата аура. Аз сега да видим докъде опира аурата. И тая аура се състои от, както казахме, астрално тяло, ментално тяло, духовно тяло. Това е аурата. Обаче, според диктовката на Татяна Микушина, се казва, че ако човек е нападнат от нисши същности, то тези нисши същности влизат в астралното тяло на човека. И още, че тези нисши същности се намират някъде в астрала на космоса. Къде е това астрал, обаче никой не казва къде и никой не може да каже ясно, ето там е астрал. Така. И в един момент приемаме, че нали, астралното тяло, както знаем, е тяло за чувства, емоции и така нататък. Обаче, менталното тяло, според това учение, е тялото на мислите. Следователно, ако човек е нападнат от нисши същности, то тези нисши същности ще влияят на неговото поведение, което означава да има признаци, да кажем, на лудост или признаци на нещо друго, нали, някакво ненормално държане, или избухливост, или каквото си искате, нали, от лошата страна на характера на човек. Така че тези нисши същности би следвало да бъдат само в астралното тяло. Тоест астралното тяло е тук. Така. Обаче, никога не се казва къде е рязката граница между астрално тяло, ментално тяло и духовно тяло. Говори се някъде за някакви метри. Нали, от човешкото тяло. Ала-бала. Така. В същото време, ние знаем от диктовките на академик Маслов, че има насрещни вълнови потоци, което означава, че ако има нали, тела над физическото, които тела да са фини енергии, то тези енергии нямат рязка граница, което означава, че ако има тук нисши същности в астралното тяло на човека, тези същности ще преминат и в менталното тяло, ще преминат и в духовното тяло, което ще влияят и на паметта, ще влияят и на мислите, ще влияят и на всичко. От тук трябва да се прави големи извод. Така. Значи навсякъде в диктовките се казва, че астрала някъде нали, в космоса е гнездото на нисшите същности. Това астрал обаче никой не го казва къде. Кои са те обаче нисши същности? В диктовките се казва, че това са нали, духовете или душите на хората, които по някакъв начин са били лоши, умрели са по някакъв начин, някаква причина неизвестна, нали? И тези хора са отишли там, техните души са отишли там. Така. И това означава, че щом като са отишли техните души там, нисши същности са техните души и нищо повече. Това е пълна глупост, която може да съществува и дадена не от някой друг, а дадена от нашия създател. И то така, че за да стане цялото учение на Татяна Микушина, което учение е много поучително, само че човек да го разбере трябва да започне и преди него от първа диктовка до последната диктовка, които диктовки вече са последните, доколкото видях в интернет, са от юни 2013 година. Тоест, тези диктовки вече са в цикъл нали, затихване, което означава, че тези вече са изпълнили тяхната роля. Нали? И в същото време, ако погледнем в тях, се говори, че постоянно едно и също се преповтаря по различни начини. Нали? Но, за да станат по-големи диктовки, се предават от близо 2005 година до сега 7 години. 7 години. Така. В същото време обаче
те дават много въпроси, така, които човек трябва да се замисли за тях. Нали, защото казахме, че няма единна литература, по която да се водим да изкарваме някакви изводи, какво представлява точно Бог и какво представлява този свят като цяло. Така. И сега, да се върнем, да приемем варианта, че има и така наречените възнесени владици, нали, които диктуват диктовките на Татяна Микушина, Росица Коларова, Агела, не се спомням името Ваня, как се казваше, нали, и на разни други хора, т.е. Ваня приемаше от Архангел Михаил и на един руснак, който приема в момента от Архангел Гавраил. Архангел Гавраил. Гавраил. Така. И сега да видим кои са възнесените владици според това, което диктува. Значи, да вземе на първо место Исус, Майка Мария, включително в последните диктовки се появи от миналата година в Блаватска. Ел Море, Кутхуми, Джоаху, и хиляди буди, които буди един Господ ги знае кои са. Буди. Така. И сега, аз казвам, че имам голямо съмнение, то не съмнение, а вече съм на 100% сигурен, че Исус, Майка Мария и цялата тази история е фалшива и те не съществуват. Но все едно, да приемем кои хора, ако приемем, че тук тези Исус и майка, т.е. майка му и Исуса съществуват, да приемем кои други са направили така нареченото възнесение. Никой. Но, още в диктовките се казва, че възнесен владика не е някой друг, а самия цар Николай II от Русия. Който Николай II от Русия, съм го виждал на снимки, прекрасен човек, и то снима с близки на мои приятели в град Варна. Прекрасен човек, красив човек, но същия Николай II през 1905 година издава заповед за разстрел на над 1300 човека, доколкото се спомням от историята на площада Санкт Петербург, само за това, че правят митинги. Той си искат някакъв по-добър живот. Това означава, че в момента президента на България като главнокомандващ може да издаде заповед за разстрел на всички те, които са на площада в София и правят митинги за свалянето на правителството. Това са неща, които трудно човек може да ги асимилира. Как така това Николай ще стане възнесен владик? Какво е допринесъл той за Русия, за да стане възнесен владик? Тоест, виждаме, че има едно голямо противоречие. Възнесен владика Исус, който действително е възкръснал, а той е убит от комунистите по време на революцията, цялото му семейство, нали, с голяма история, как е убит и така нататък. И в един момент той се явява като възнесен владик. Откъде на къде? Няма такова нещо. Някой да е казал, че Николай при неговото убийство е възкръснал. Ето тук с тези неща не мога по никакъв начин да се съглася. Още. Да приемем тримата крале, които диктуват, не напразно ги написах тук един до друг, които диктуват книгите на Блаватска, Тайната доктрина и всички нейни книги, които са много. Разбулената Изидали, не се спомня точно книгите, но те са много. Така. И се казва, че тези крале, нали, Ел Мория, Кутхуми и Джоаху са диктували диктовките, т.е. са диктували
една от най-големите книги на Блаватска, която книга действително дава много неща, но тя е с много кодирани неща. И единствено Татяна Микушина направи опит, нали, пак чрез така наречените възнесени владици, които не са възнесените владици, а нашия създател направи опит да разкаже историята на книгата Тайната доктрина. Тоест един вид да я приведе тази книга. Нали? Тайната доктрина. И сега, аз питам така, нека някой от историците да ми каже, къде са били крале тези трима господа и са диктували, като крале са диктували, нали, диктовките и книгата на Блаватска Тайната доктрина. Аз съм проверявал, няма такова нещо. Както си говорим в момента и за Сен-Жермен. И за Сен-Жермен има хиляди истории. От фалшиви по-фалшиви. И нито една не е истинска, а само звучат като приказки. Граф Сен-Жермен. И го вижте, този предполагаем граф Сен-Жермен, който се дава по снимките, какво представлява, и вижте този граф Сен-Жермен, който се дава на рисунките, който диктуват като диктовки от Татяна Микушина. За да видите за какво става въпрос. Това, приятели, е голямата обърквация. Тоест, възнесени владици, владици няма, поради простата причина, че възнесение според Библията има само на Исус и на никой друг. Така. Обаче аз се казвам, че със 100% съм сигурен, че Исус изобщо не е съществувал като физическа личност, както не е съществувал и целият му род, както не е съществувал и целият израелтянски род, както не е съществувал, както не е имало потоп, както не е имало и нищо останало. Тоест Библията е фалшива. Тая черна Библия, а тя действително е черна от корица до корица. Нали, е фалшива. Ето аз съм отбелязал тук, за да не казвате, че говоря празни приказки. Още от първа страница Битие съм белязал в кои точки, нали, човек може, ако чете внимателно и му дадено от тая тънкост, за да види, че Библията е фалшива изцяло. Обаче тая Библия, на нея са се кръстили Левски. Тоест, правили са клетва, не са кръстили. Левски и вижте къде се е стигало. На Библията и на пищола. За да правят някаква клетва. И това всичко е Божие дело. И нищо друго. Така. Темата е от интересна по-интересна. И аз усещам, че все по-навътре ще задълбаем нещата, и то само с тези видеоклипове, даже книгата може да остане на заден план. И който има възможност да ги гледа, нали, да се чуди и да се мае как аз правя тези изводи, и то само от съществуваща литература и от нищо друго. Така, значи, казвам ви с 100%, че според мен ниши същности не съществуват. Не съществуват и никакви възнесени владици. Обаче, тези възнесени владици съществува вече т.е. съществува това, че на госпожа Татяна Микушина е дадено цяло учение от така наречени възнесени владици, което учение обаче е предадено от нейното висше аз. И госпожа Татяна Микушина не може да вникне на този въпрос. Аз съм я гледал нея в София. Прекрасна дама. Нали? И даже имах възможност така да разговарям кратко с нея. Нали? Прекрасна дама. Но не трябва да забравяме, че тя е овладяна изцяло от това, което предава т.е. което приема като учение. Така е съвладяна от учението си академик Маслов.
И този човек се глави за, едва ли не за патриарх на новата църква, която направиха, нали, с Вселенския събор, който правиха в Москва. Академик Маслов, ако вземем неговото учение и ако той го сравни с съвременната наука, може да го сравнява човек, но може и да му не е дадена такава възможност в момента. Имам усещането, че 90% от това, което той пише, няма да го разбере. Сам няма да го разбере. И аз го гледам и на видеоклиповете как говоря. Нали? Той няма ясна позиция по много въпроси. Нали? Специално от диктовките, които приема. Така. Но това е друга тема и ще говорим в даден момент по тази тема. Самият академик Маслов, от това, което се говори, той е съветник на руския президент, не знам дали е така обаче, съветник на руския президент Путин по финансови и технологични въпроси. Технологични въпроси и в същото време бил, нали, като посланник в Чехия и така нататък. Нали. Това го пише в интернет, не съм разговарял с него, не мога да кажа. Но няма никакво значение. В крайна сметка този човек е академик. И той приема едни диктовки, които диктовки не може, предполагам, изобщо да ги подложи под съмнение. Каквато информация да се даде? Сега, казвам така, нека всеки човек да отвори внимателно диктовките и да прочете какво пише в тези диктовки. В която и диктовка да вземе, ще се обърка от главата до петите. Обаче там има една подробност. Казано е така. Никога не трябва да се прави извод, нали, в диктовките на академик Маслов само от една единствена точка. Питам аз, от какво ще се прави извод? Защото се казва, трябва човек да ги навържи няколко точки. Ами в законите, които се приемат от парламента, да не бие от една точка да ни се прави извод. Ето другата голяма уловка, която е дадена точно в учението на академик Маслов. Нали? Обаче той не прави коментар по този въпрос. Никъде не прави коментар. А прави духовно единение в момента. Духовно единение. Какво духовно единение ще прави академик Маслов, след като във всички хора съществува висши аз? Той не поставя под грам съмнение и на него така му е дадено. Той не е виновен човек. Самият създател така го ръководи него. Нали? Да поставя такива условия. Да правим клетва. Аз давам първи клетва в Старозагорски минерални бани за клетва към Бога. Клетва. И сме се събрали там 40 човека да даваме клетва на хотела на строителни войски, бившите строителни войски. И да даваме клетва за богородична стъпка. Пълни глупости. Как така ще даваме ние клетва към Бога, който Бог е в нас и той ме ръководи? Каква клетва да му даваме? И в един момент, чрез мен не слиза литература, че всички мисли са на нашето висше аз. Нали, и някой, ако чете моите книги, това ще го види. Но по тези въпроси ще говорим по-късно. Тоест, аз казвам така. За да приключа вече с тая тема, че нисши същности и висши същности не съществуват. Има един единствен Бог, който се именува с хиляди имена в целия свят. И казахме, че освен големите четирите религии, християнство, ислям, будизъм, юдаизъм, съществуват още хиляди разклонения на те. Само на християнството погледнете колко секти има. Но те всички са регистрирани съгласно, да кажем в България, съгласно закона по, не знам колко хора са учили, закона за вероизповедание. И няма нищо лошо в това, че съществуват сектите в християнството. Так, каквито и ще да са. Всичките имат някакви правила, съгласно закона за вероизповеданието, и българския съд ги е регистрирал. Така че те не са по-различни от българската православна църква. Обаче, спрямо българската православна църква, тъй като основен документ за нея е Библията, тези секти
също изповядват Библията, но спрямо не се явяват секти, защото те са малко хора. Една секта горе-долу може да бъде 200, 300, 500, 1000 човека. Но не масово, както Българската православна църква, поради това, че в цяла България в момента и цяла България се води християнска, и то поради не някаква друга причина, поради това, че още като са родилите и върви така слуха, че детето трябвало да бъде кръстено. Нали? Отива кръсти се в някой църква или манастир, няма никакво значение къде. Нали, ако ще в Бачко или в Рилския манастир, или в църквата в Карлово, в Сокол, без значение къде. И му се дава на това дете, което нищо не разбира от тая цялата тема, кръщелно свидетелство, че той става християнин. Така и с мюсюлманите, така и с всички останали хора, които изповядват някаква религия. Тоест, обикновено става така, че хората, когато нищо не разбират от религия, тогава те да се именуват към дадена религия. Това е също обърквацията, която обърквация се прави не от някой друг, а от самия Господ Бог. И когато разговаряме в моите книги с него, защо го прави това нещо? Защо го прави това нещо? И примерно, той като иска да промени сега, защо не направи така, че да даде възможност на Татяна Микушина да разбере това нещо? Да даде възможност на академик Маслон да го разбере. Той казва, не, ще продължа така както е. Нали? Във втора. Но в даден момент аз ще дам нишанки, че примерно, че с академик Маслов да се разбере чрез неговите диктовки, както ви цитирах, оня ден темата, че ние сме управляеми точно от Господ Бог и от никой друг. И така, мисля, че стана ясно вече по тази тема и приключвам с нея, за да продължим по-нататък. И искам да кажа с това нещо, че на моите приятели, които вече не идват при мен, а това е също Божие дело, нали, че аз не съм нападнат от никакви нищи същества, защото няма такива нищи същества. И ако съм нападнал от такива нищи същества, аз няма да ви говоря сега тук. Ще ви говоря някакви други глупости, ще ви говоря. Така. Но това е дело, беше изцяло дело на нашия Създател, т.е. нашия Творец по-напред. Творец. Защото той, както диктуваше диктовки на академик Маслов, диктуваше диктовки на още няколко човека в България. Велина Петрова, Деляна Ангелова от Хасково, само че при нея няма диктовки, а имаше гол. И още на много хора, така като сме се събирали, Деси Иванова от Велико Търново и разни други хора, нали, които им се диктува нещо да напишат и те се учили хората. Всичко това, приятели, идва не от някъде другаде, а от нашето висше аз. И този въпрос трябва да се разбере. Което висше аз е Господ Бог. Господ Бог или нашия Създател, или казано общо, виж космическия разум. Космическия разум. Това е най-простото обяснение, което мога да ви дам и смятам, че малко или много на някой хора ще им стане ясно. Така. Искам да се спра обаче по един друг въпрос. Че нашия Създател така е объркал света, че в даден момент той е правил нещо, което е описано в книгите на Нил Доналд Уолш. Искам да кажа, че който не е чел тези книги, трудно ще разбере този въпрос. Но в тези книги, още в първа книга, той е записал, той е дал около 13-15 страници, не си спомням вече колко, само темата за Хитлер. И той оправдава пред Уолш действията на Хитлер за Втората световна война. И когато пишем тези книги,
моите книги ясно задавам въпроса, защо той оправдава Хитлер. И защо го е направил това нещо, за да се убият 60 милиона хора във Втората световна война. 1939-1945 година. Втората световна война и всички войни са Божия дел. И той каза, направи го за мой кеф. Ей, това представлява Бог. Всичко, което става на този свят, го прави Бог. Защото казвам, че всичко е Божие дело. Обаче неговото обяснение е, че той го прави за кеф. Той направи преди 90, т.е. 2004-2005 година, вече не спомням, голямото цунами в Източна Азия, по бреговете на Източна Азия, в Индийския океан. И унищожи, според данни на пресата и на медиите, 280 хиляди човека. И знаете, че всичко това, което аз сега ви го говоря, е внушение точно чрез нашия Господ Бог. Тоест, той ви говори чрез мен това нещо, за да го разберете. 280 хиляди човека отидоха в Курбан, само с едно негово действие да направи, тъй като това е цялата природа като виж космически разум, нали, едно действие да направи цунамито в Индийския океан и да помете за нула време 280 хиляди човека и се пусна после приказка, че това е един вид възмездие на държавите, които са по източното крайбрежие на Азия, нали, на Азия, че там има детска порнография. Която порнография е също негово дело. Който иска да вярва на това е нещо, което не иска да не вярва. Това са негов въпрос. Така, защото казахме, че всичко е Божие дело. След като всичко е Божие дело и казахме, че Бог Диониси и всички минали в момента признават Бог Диониси за Бог на виното, който е същия този наш Господ, то защо Господ да не е създал и порнографията? Защо Господ да не е създал и наркотиците? Защо Господ да не е създал и той да се създаде сам бутането на пулите в Нью-Йорк? И да се създаде така наречен този световен тероризъм. Той да се почне да си гони някой, който изобщо не съществува, Бин Ладен. Целият свят тръгна да гони един единствен човек. С всички съвременни оръжия. Аз се оказа, че той Бин Ладен 13 години, т.е. 17 години го гониха и накрая няма нищо. Нали? Дадоха там някакъв човек, който човек един Господ го знае какъв е. Тоест, всичко това е негово дело. Божие дело и нищо повече. Така. След това, какво стана? Стана най-голямото, то в близките няколко години, преди така наречения край на света, 23 декември 2012 година. Тази цялата програма беше също негово дело. Но прокарана най-напред чрез светската наука, нали, за майите, календара на майите, който календар е толкова ясен, колкото всички останали календари на този свят. Та включително и календарите, по които сега работим. Нали. И той прокара идеята, че света ще свърши точно на тези дати. И по този начин измисли така наречения квантов скок. За да вървим ние някъде в небесата. Цялата земя да върви в небесата. Това е вече тема, която видяхме, че не се случи. И останахме на същото положение. Обаче в същото време, чрез академик Маслов върви постановката, че ние сме в процес на квантов скок. Тоест, тук го записахме. Квантов скок. Айде да не казвам пак глупости на търпелет. Нали? Тоест, всичко продължава както е било, но с идеята, че вече това нещо, което се дава като информация,
трябва да се обединява. И не напразно Тони Стат писа в неговата книга "Ръководство за извисяване", че светската наука и божествената наука, която е също книга Божие дело, нали, "Ръководство за извисяване", точно че Тони Стат и той писа, че светската наука в момента, както ви казах онзи ден, и божествената наука, божествена и светска наука, върват по две успоредни релси, като два влака. И в даден момент почват да се съединяват. Нима не усещате вече това съединяване. Така. И има момент, когато едни да се сблъскат и да се получи, нали, фал от всякъде, както се казва. Или да тръгнат в една обща посока и света да получи разбиране по всички тези въпроси. Защото вие ще видите колко аз онзи ден не напразно ви казах, че само математиката в момента, математиката може да се приеме като действителна наука. Нито медицина. И който е чел моите книги, знае за какво става въпрос. Медицина. Нито астрономия. Нищо нещо друго може да се приеме. Да не говорим за история. Когато чрез академик Маслов той каза, че вие не познавате вашата история. Ами как ще познават нашата история, как ще познаваме нашата история, след като, нали, вече ясно аз, нали, за мен си доказвам, че съм убеден, че Исус не е съществувал. Не е съществувал, което означава, че няма стара и нова ера. Нова ера. Ери, по-точно. След като няма стара и нова ери, това означава, че цялото летоброение се променя в историята. Така. И оттам насетне, ако се върнем към история славянобългарска, ще видим, че и който не е чел, може да я прочете, за да види, че история славянобългарска се ръководи от Библията и от нищо друго. Като начало не е дадена Библията. Така. И аз за това в момента правя опит да вода полемика с професор Божидар Димитров, който професор Божидар Димитров му каза, че на острова в Черно море край Созопол не е намерил никакъв пръст на Йоан Кръстител, а е намерил средния пръст на Бог и на никой друг. И веднага професор Божидар Димитров ми каза, че аз съм от Приморско и говоря срещу него, защото в Приморско няма такова нещо. Нали? И му казах на професор, че мога да му обясня всичко, че той е в голяма заблуда. Обаче все още по този въпрос мълчи. Той мълчи, обаче аз няма да мълча по този въпрос, за да му кажа, че той прави в момента една много голяма грешка, но тая грешка също не е негова, а това също е Божие дело. Така. И от тук вече може да се зададем въпроса, как така изведнъж в България започнаха да се правят много разкопки и да намерят някои неща, които да дадат някаква яснота по историята. И в момента ние сме свидетели, че върви по Българската национална телевизия история, ако не греша предаването, история БГ. И там се явяват разни професори, всякакви, нали, историци, които обаче рядко говорят така, говорят седно, че са били на всички събития. А в същото време един професор, едно младо момче, го гледах една вечер и той ми каза, колеги, вие как говорите така, седно, че нали сте присъствали на тези събития, като в същото време всички историци казват, че нямат един единствен документ, на който да се захванат, освен за България, история славянобългарска и именник на българските владетели и всичко друго е някакви летописи или не знам си какви писанца или някакви сламки от някои разкопки или от някоя колона, за да се правят изводи включително и кой какъв характер е имал, кой владетел какъв характер е имал. Като в история славянобългарска се казва, че нали, в България е имало крале,
и българския народ, т.е. българския народ произлиза не от някъде другаде, а от Бранденбург, което Бранденбург е днешна Германия и не напразно в диктовките сега на академик Маслов се говори за славяне арийци. А сега си помислете, кой е искал да прави чиста арийска раса, за да стане Втората световна война. Тоест, по време на Втората световна война. Никой друг освен Хитлер. И сега какво излиза на практика? Излиза така, че ако се вървим на факта, че, както каза диктовките на академик Маслов, че има арийска раса, славяне арийци, нали? То ще излезе, че Хитлер изпрямо историята на българска ще излезе така, че Хитлер може би бил прав в някакво отношение. Аз искам това да не е вярно. Но не знам дали няма да излезе в крайна сметка. И така, това е като малко отклонение. Така, искам да кажа, че още един път да потвърда, че никога, т.е. в това число и аз бях така доста объркан и заблуден, че както си казваше и в диктовките на Татяна Микушина, и това още стои в тези диктовки, че друга литература, освен това, което се дава от възнесените владици, не трябва да се чете. Защото по този начин човек ще се обърка. Аз точно това казвам. Човек се обърка, когато чете само една литература. Преди време сме правили под ръководството на Темелков от град Варна. Темелков от град Варна сме правили 3 семинара на старозагорски минерални бани по темите на Татяна Микушина. И той в един момент ми каза, аз се отказвам вече по тези въпроси и няма да ходя на общо събиране, защото на тези общи събирания се оказа, че 3 човека са чели диктовките, нали, цялостно. И това бяха Темелков, като преводач на диктовките, Русица Коларова, Адела и аз и никой друг. И там се говорят глупости. Тоест, всеки почва да изказва негово становище, негово мнение, без да е прочел диктовките на, извинявам се, грешка, Мария Михайлова. Казвам си имена. Мария Михайлова от София. Или Дрънгова. Това са хората, които бяха прочели, никой друг. Тоест, всички останали бяха чели. Ма от Стара Загора, от където щете. Нали? Даже някои не знаеха за какво идват там. Карали курс по рейки. По рейки. Идват на семинар, обаче да се учат за нещо, което изобщо не са учили. Нали? И тези хора веднага стават противници на това нещо. В разговор с Темелков, той казваше така. Аз искам да направим получението на Татяна Микушина и получението на Агни Йога, да видим дали може да стане община, както се говори. От тази община беше подготвена най-много госпожица Илина Абаджиева от град София, доктор и психолог. Нали? Беше подготвена, защото тя на няколко пъти беше ходила в Италия, нали, да изучава. Там имаше една Дамахур, ако не греша беше, нали, една община направена по някаква форма, няма представа каква, с някакъв лидер, който лидер е поел ангажимент така да направи община, и нещата на тези семинари се размиваха. Илина, вярно, че и сега сме добри приятели с нея, но не сме се виждали. И тя е така много разбрано момиче, но самата тя нямаше ясни постановки по
по диктовката на Татяна Микушина. Нали? Или